имате критични бележки към управлението, имаше тази седмица вод на недоверие. От една страна, като някой не харесва правителството, вод на недоверие, парламентарна процедура, всичко е съвсем в реда на нещата. В реда на нещата ли обаче? Какво от този вод? Реално не се получи нищо друго, освен това, че Тройната коалиция си изтъкна големите кавички успехи, които е постигнал през управлението си, защото то свършва по няколко месеца остават. Беше добра възможност за господин Орешарски, за премиерът Сергей Станишев, за министър Димитров, които така хубаво успяха да изтъкнат постиженията. При това премиер Станишев с час и 15 реч определено може да влезе в рекордите. Това, че това няма да го забравя скоро. 1 час, 13 минути и 5 секунди. Добре, да, точно. Но със сигурност даде добра възможност този седми вод на недоверие за добра пиар акция на правителството, което успя да изкара всички положителни неща, което е направило преди изборите. Но много добра реклама си направиха, докато определено опозицията изглеждаше много необединена. Излизаха представителите на опозицията на трибуната и определено нямаха конкретни, точни поставени проблемите, които трябваше да се обединят според мен около няколко определено много важни неща, докато всеки излизаше от ДСБ, от БНД, от ДСБ, излизаха и говориха за различни проблеми, които наистина съществуват, но трябваше да бъдат обединени според мен в няколко. Как попаднаха в този капан според вас? Как така се случи? То се случи просто, че дясното не е обединено и явно скоро може би трябва да се обедини, защото настъпват избори и определено предположенията, че тези социологически анализи, които се правят сега, дават ясно, че много трудно ще влязат ДСБ и СДС в парламента, докато БНД сигурност нямат. Определено начин трябва да се обединят, за да успеят да постигнат един по-добър резултат. Има ли смисъл изобщо от парламентарни процедури? Абсолютно имаше смисъл от този вод на недоверие според мен, тъй като това отне 2 дни на парламента, през които той можеше да гласува някоя глупост. Както не веднъж се е случвало, набързо се прокарват закони. Смирителна риза. Вотът като смирителна риза, да. В такъв смисъл беше полезен този вод. Мисля, че на опозицията това е работата. Така че добре или зле, тя поне формално си свърши работата в този момент. Това, че управляващите използваха случая, за да се похвалят, също е нож с две острията, тъй като на фона на критиките, които те търпят отвън, от Европейския съюз, наскоро и Държавния департамент на САЩ публикува един доклад, това просто звучи като едно самохвалство и отново тази политика си заравяме главата в пясъка, да не чуваме критиките и да повтаряме като латерни, че ние сме най-добрите и че всичко ни е наред. В крайна сметка катастрофата, която идва, когато така повтаряме дълго, че всичко е наред, изненадва всички и от нея страдат гражданите. Видяхме го, когато стана кризата с газа. Всъщност нови политики се произвеждат. Запознати ли сте с Националната програма за активно стареене? Да, запознах се подробно и имам даже едно предложение. Не знам кой може да произведе един крем за активно стареене, който да подарим на госпожа Масларова. Мисля, че тя няма да бъде доволна. И никой консуматор не би си купил крем за активно стареене. Не знам откъде им хрумват такива наименования. Явно в тези екипи няма нито лингвисти, нито хора, които се занимават с семантика. Това е термин на Световната здравна организация, Active Aging, и е буквален превод. Да, но буквалният превод е абсурден, тъй като активно стареене означава да се активизира по някакъв начин, да се ускори този процес, а си хората искат да младеят, не искат да стареят. Но предполагам, че сред избирателите на госпожа Масларова, към които е адресирано това предложение, има и такива мъдри хора, които предпочитат да стареят активно. Нямам нищо против. Само в думите ли е проблем? Не, то е подходящо и за процедурата, която предлагат, много точно съвпада с общото купуването на гласове, което правят по този начин, като изпращат реално техния си избирател, който гласува за тях. Определено господин Бойко Борисов беше много прав в речта си в Чикаго. Не знам защо толкова много се засегнаха. Със сигурност в тази част, в която те искат да си получат гласовете отново и да се връщат, доста добре разполагат с парите, които при това със сигурност ще влязат и част от тях в джобовете на
Госпожа Масларова може би не, но със сигурност някои близки до нея. Все пак трябва да се види в кои хотели ще бъдат пратени. Ще има конкурс. Конкурсите в България се знам как се правят, така че... Пак говорим за напън, за упоритост, за инат, ако щете. Първо говорихме за подслушването в интернет, и знаете, че идеята за пенсионери на море, тя преди няколко месеца беше официално представена. После коалиционните партньори ДПС и НДСВ успяха да вразумят, поне публично така изглеждаше БСП, и се отказаха. И сега наново идва. И въпросът е, кои 5000 пенсионери в кои 5000 стаи в хотелите, нали? Да, точно така. Предполагам, че ще ги избират с жребий или чрез конкурс, не знам. Може би конкурс, подходящо да. 2 конкурса. Аз очаквам да се активизират и други идеи, като борсите за българите в чужбина, които Масларова организираше заедно със своите чиновници. Обикалиха из посолствата да убеждават българските граждани, живеещи в чужбина, да се върнат в България. Верно, какво стана с това нещо? Ами спрях в един момент, защото дойде кризата и стана някакси нелепо при положение, че в България се очаква висока безработица, да се викат хора отвън. Но нищо чудно да измислят друг повод да се поразходят из Европа. Предизборно. Къде имаше такива борси? В Испания. В Германия. В Мадрид определено имаше. За Германия нямам новини, но за Мадрид се говореше, че са дошли около 200 човека и не са били доволни от заплатите, които са им обещали. Нямам представа колко чиновника са се разходили до там, но така сигурно контингентът е бил доста представителен. Това е част от друга стратегия, национална също, за работа с българите в чужбина. Тези вояжи. Стратегия след стратегия. Стратегия и дал Бог. Борбата срещу мафията, как ви изглежда? Активизира ли се напоследък? Оставка в НАП, Яне Янев всеки ден казва някакви интересни неща. Определено Яне Янев казва интересни неща. Въпросът е дали има някой, който да го слуша и да го чува най-вече и да прави тези неща, които той казва и да ги разследва. Борбата с корупцията и с мафията до някакъв степен лично според мен е симулирана от страна на управляващата тройна коалиция, защото изгърмяха хора, които са удобни да изгърмат, а до големите много трудно ще се стигне. И според мен именно такава е оставката на госпожа Мургина, която беше заради да се покрият другите, които не трябва да излизат на свето, за да може да бъде добра и кампанията, предизборната кампания на тройната коалиция. Сега, понеже трудно мога да забравя госпожа Баева, тя каза, че хората там в Западна Европа не се интересуват. Това са отделни хора, които спекулират преди изборите за Европейски парламент. Вие живеете в Париж. Европейският данъкоплатец не се ли интересува дали някой в България краде от неговите пари? Вижте, темата за България се пакетира с тази за Румъния, специално във Франция, тъй като Франция все пак е лобист на Румъния и малкото материали, които са излезли на тази тема, третират проблема като общ проблем на България и Румъния, където има корупция, където се присвояват се фондове на европейските данъкоплатци. И по този въпрос това мога да кажа. България блесна обаче много силно с казуса Борилски. Изключително силно във Франция. И това тепърва ще дава тътени. Имаше една много силна статия на политолога Фризон Рош, който е доста умерен учен. И тази статия беше изключително гневна, бих казал. И в момента е на сайта на Европейския парламент. Потърсите в Google. Първото място, където може да се намери е там. Това значи, че там най-много я четат. И статията буквално се казва, че съдебната ни система е гангренясала. Не само, че не работи, е опасност, гангрената пълзи и може да плъзне и към други европейски страни. Защото, ето виждате един случай, от който от териториалната компетентност на Франция, правосъдието е блокирано във Франция от българското правосъдие и се стига до тази оправдателна присъда, която скандализира всички. И в момента Франция е поставена пред една дилема какво да прави. Дали да блокира българските съдебни решения или да ускори процеса, така че там да завърши преди да завърши България. Да, нещо безпрецедентно, паралелно дело и там, което е започнато.
което в контекста на сътрудничеството между българското и френското правосъдие е един вид надсмиване на френското правосъдие от страна на българското. Разговарях с адвокати, които така смятат, че ще има отговори от страна на президентството, тъй като един вид Саркози е малко такъв импулсивен лидер. Може да кажа, аз им докарах медицинските сестри, те сега ми се подиграват. Очаква се някакъв тип реакция. Очаква се някакъв тип реакция, според мен. Може би дискретна, може би с натиск, който не е явен, но ще има някаква реакция. И ще видим какво ще стане след това. Благодаря ви много. Иво Стефанов и Атанас Чобанов. Седмичния преглед на събитията през погледа на някои от популярните блогъри. Сега ще видите RTV 20 часа, всичко най-интересно от днешния ден. На Булевард България ще гледате отново в понеделник в 7 вечерта.